Когато говорим за Петричкото село Ключ, обикновено си спомняме за Ключката клисура и състоялата се в нея битка през 1014 година между войските на българския цар Самуил и византийския император Василий II, получил по-късно печалното название българоубиец. Самуиловите воини са обградени, атакувани от две страни и въпреки храбрата си съпротива губят сражението. По нареждане на Василий II, около 14 000 пленени български войници са ослепени. И днес много местности в околността на селото носят наименования, напомнящи за тези събития. Смърт беше смрад, което е околността около крепостта. Чукалък, нали, една дума, която сбиването и по всяка вероятност е, той е в гърба на крепостта. Кокалица, конлука, нали, това са все така топоними, трайно останали и през турско. Според една от версиите, наименованието на селото произлиза от гръцкия превод на името на ключката клисура – Клидиум. Теснина с такова име се споменава през 11 век и от византийски летописци. Доста по-късно, след сражението между Василий и Самуил, се обособява селото. То е част от, доколкото отпомням, 19 села са от Струмица до Петрич, от така наречените подгорски села. Но едно от големите села, сравнително, то се споменава многократно в редица документи от времето на преди идването на турците, нали, от времето на Хрелю, от сръбското владичество, по-късно разни данъчни регистри споменават Ключ, докато други села почти не се споменават от Подгорието. Потучване има в един определен период, по всяка вероятност, по някои от войните между османците и австрийците. След войните в началото на миналия век, населяващите селото турци се изселват. Те побягват, нали, още 12-та година голямата част от селото, турското население, и са освободени къщи, като се идва войските заедно с войските кукушлиите от околните села се изтеглят и са настанени, доколкото е могло, в празните, доколкото знам, около 70 семейства са настанени в Ключ по това време и те си остават до ден днешен вече. След поражението на България в Първата световна война и Версайския договор тук търсят подслон и преселници от Струмишко, което остава в границите на кралството на сърбите, хърватите и словенците. В началото на 20-те години на миналия век в Ключ идва и втора вълна български бежанци от другата страна на Беласица, която остава под гръцка власт. Заселват се и жители на села от отсрещната планина Огражден, където трудно успявали да си осигурят прехраната. В момента, като постоянно население, наброяваме около 700 души. Имаме все още работеща здравна служба с доктор и заболекар, работеща детска градина. Училището преди 10 години, около 10 години приключи своята дейност и децата, основно си образование, го завършва в село Скрът, съседно наше село. Земеделието започва да отстъпва своето си място, защото е много трудно да си земеделец на днешно време. То си трябва техника, да се стигне надолу до полето, до нивите, невъзможно пътища, поливката с водата вече е по-трудно, а и няма хора, които вече да се занимават. Младите хора, гледам, се насочват по Запад, отиват в Франция, Англия, Германия, търсят си по-доходна работа. По веселото имаме и два шивашки цеха, които действат, но поемат малка част от средното население, жени предимно, а младите в Петрич отиват на работа, съседни села.
преди беше добре, горе-долу така се живееше. Обаче от как стана тази демокрация, всичко вече назад. Кой може да краде, краде. За селото нищо не се прави. Младите бегат от тук, отиват по чужбини, понеже тук нема развитие. Преди години и асфалти, плочки се наредиха, тротуари се направиха. Уши водопроводоки смениха, обаче никой няма кой да се застъпи за водопровод. Леби, какво е положението? Трябва тази улица да се асфалтира. Канализация трябва. Еми, аз така мислям. Та никога не е асфалтирана тази улица. Най-големия проблем е питейната вода. И вече второстепенно е пътя тук. Не е правил? Да. Да. И безработицата. Да. Има ли много безработно? Има, разбира се, как да не има. Е, къде ще тук? Тя, някой има пенсионер от тях, да има. Се принуждава да бегаме и ние на стари години по чужбина. Едно време имаше земеделие, сега няма нищо. Много редко има някой, дето се занимава с земеделие, но аз е много малко. Да. Тук ли се събирате обикновено да дискутирате проблемите? На друго място няма да е. Тук. Това е селската кръчма. Това е магазин. Магазин. И кръчмичка, и магазин. И... Инфраструктурата, като в повечето села, лоши пътища, водата също, смяна на водопроводна мрежа трябва да се направи. И след това и пътищата да се подобрят, качеството на водата. Това е. Много, много задължения имаме и работа. Идваме тук, додека е топличко, да, ама после вече, като стане по-студено, няма къде да се събираме и затова изисквам ви да има пенсионерски клуб, както в другите села, така и тук. Всичко общо за баници, за турши, за всичко, политика, от всичко по-малко. Сега сезона на туршиите минали или още? Е, още не, има още. Зелени турши слагаме, царски салати с моркови, зеле, чушки. И сега се правят тия зелето, къде са тия расол. Изчистваш зелката, правиш дупка, пълниме с сол, 3 дни стои, след това го заливаме с вода, притакаме го и готова за салата и за ракия. Характерно е, че това, което ви впечатлява тези явори, че през турско време имало оговорка никой да не реже по реката дърва, за да може стоката и хората, които отиват на работа и се връщат от полето, нали, по сянка да се придвижват. До късно селото спазваше тази оговорка да не посяга на дървесина по реката, докато в ограждане развито овцевътството тук козарството, нали, много ние до късно имахме, до преди всяко семейство имаше по няколко кози и няколко билюка, нали, имаше, и това е един от основните поминъци, нали, продажбата на кожа, на месо, нали, от тук. Тютюна идва доста късно, което е основен поминък по едно време вече след Първата световна война. Нема много стока. Кози, овци, само един билюк има. Слушат. Трябва да и пасеш, да одиш. Има ядени, сме сбирали за зимата. Току... Нас не бива вече, стари сме. Не може да одиме. По едно кило намълзваме от едната. Гледаме ги отдавна, гледаме кози ние. Цяло лето, ето... Аз съм вече към 90 години, без стока не сме останали. Планина Бела Сцен – най-новия природен парк в България, създаден 2007 година.
И тъй като беше погранична зона, самата Беласица представлява много голям интерес на туристите, защото е нещо ново, което не е познато и има много голям интерес. Има много водопади, защото е едно от най-стръмните планини в, може би, на Балканския полуостров, които са с причудлива форма, която всеки сам по себе си е красив. Връх Тумба също привлича много туристи. Самата гледка, като се качите на върха на Беласица, е уникална. Значи виждат се Доринското езеро, виждат се езерото Киркини в Гърция, планините Пирин, Славянка, ограждан, уникална гледка. Денка Георгиева и близките й се занимават с туризъм от 2019 година. Имат къща за гости. По думите и най-много туристи идват през пролетта и есента, тъй като тогава и водопадите, и планината са много красиви. Много интерес има. Посещават планина Беласица, планина Ограждан. Идват от цялата страна, включително преди пандемията имаше и доста туристи от чужбина, сега вече по-малко. Повечето са ни от София, но пък идват и за по-голям период от Русе, Варна, от Бургас. Защото Беласица ми е интересна и е уникална планина. Съвместно с Природен парк Беласица направихме 6 екопатеки на цел ключ, които да са по-атрактивни за привличане на туристи както в самото село, така и в община Петрич. Две от пътеките са свързани с водопади. Ключките водопади са 4 на брой, до които може да стигне. Другата екопатека е направена до местността Гергевче. То се пада някъде в средата на планина Беласица. Оттам е започвала демата на цар Самуил. Имало селище, имало си кула, там са наблюдавали и има си останки от селището. Екопатеки водят също до връх Тумба, до местностите Вадиоч и Манастирчето. Идват посетители и питат дали могат да посетят от ключ Самуилова крепост, но с превоз е невъзможно през Златарево, Струмешници и Самуилова крепост. Имаме всяка първата неделя на месец октомври се провежда един национален поход по стъпките на Самуиловите войни под организатора Сдружение Млад планинар от град Петрич. Те всяка година извървяват този маршрут от Самуилова крепост към село Ключ, но пеша. От година на година става все по-мащабен похода и за селото си е един голям празник. Очакваме ги, посрещаме ги в селото с хляб и сол. Те си правят музикална програма. За нас е вълнение. Обозначеният маршрут от мемориален комплекс Самуилова крепост до Ключ е с дължина около 5 км и се изминава пеша за около час и половина. От няколко години селото притежава и отличието Златен печат за уникално европейско селище. Златният печат на село Ключ е връчен от Европейския форум на експертите за село с богата и древна история, свързано с битката на цар Самуил Василий II Българоубиец. Това е уникален печат. 121 селище в България притежава този печат и село Ключ е едно от тези селища, което е голяма чест за нас. Кукерските игри в село Ключ започват от 1939 година. Винаги се играят на 1 и 2 януари. На 1 януари започват от едната махала, източната махала на селото. Традицията в Ключ го казваме джамалари. Откъде идва тази дума, вече не мога да ви кажа. Гонят злите духове, влизат във всеки дом, скачат с звънците, с пожелания за здраве, берекет, много деца, благополучие. И това е. Всяка година правят нови маски, всяка година се увеличават все повече и повече джамаларите, повече желания има. Аз като секретар постъпих 2019 година. От тогава започнахме с настоятелството да събираме материали, стари материали за селото и решихме да направим едно етнографско кътче.
Започваме от картината, която всички, като влезат в читалището, първото нещо отива погледа насочен към картината. Това са ослепените Самуилови войници. Закупена е от учениците в село Ключ. Може би 86-та година е закупена картината. Тогава по това време събирахме кестени, тютюн се събираше, предаваше се, с тези пари е закупена картината. Пък тя символизира и Самуилова крепост и свързваме Ключ с Самуиловите войници и сега. След тя беше в училището, след закриването на училището се съхранява тук в читалището. В експозицията са подредени също пособия, учебни помагала и снимки, свързани с дейността на училището, както и уреди и предмети, използвани в местния бит. На този стан нашите родители са такали килими, пътеки. Това е чакръг. Същата функция изпълнява като това и това с вълна и се върти се. И става нишка, която е тук вече. Виждаме и хората са плели търлъци, чорапи. По това време с такива чорапи са ходили. Това е суфра. На тези суфри на времето са яли хората. Това е изпълнявало функцията на маса. По-късните времена, по-възрастните жени го използват за точене, за приготвяне на баници, на тутманици, за направа на такива ястия. Тук на тази сцена в читалището провеждаме репетициите. Имаме танцови състави, детска танцова група, женска танцова група, мъжка певческа група и жени. Певческата група тази година, откакто е сформирана, прави 40 години. Тя има много участия в чужбина, има много записи в Българската национална телевизия, Българското национално радио. Танцовите състави също взимат много участие по фестивали. Стараем се да запазим българските традиции в селото. В читалището репетира и тамбурашки оркестър. Сградата е построена през 1986 година. Има киносалон и кабина, в която все още са запазени прожекционните апарати, зали за репетиции, библиотека с над 5000 книги. Идват читатели, търсят по-съвременната литература. И това гледаме да набавяме. Всяка година закупуваме нова литература, защото се търси новата литература. Училището в селото е открито след идването на бежанците от Кукушко. Първи опити за това са правени преди Първата световна война, разказа историкът Симеон Близнаков, но реално учебното заведение по думите му отваря врати някъде около 1920 година при управлението на правителството на Александър Стамболийски. Най-много ученици, над 200, в селото е имало през 80-те години на миналия век. Нашия красив храм е започнал да се благоустроява, да се съзижда най-напред през 1932 година. И 3 години след това е бил осветен и е почнал да функционира.
за да може православните християни в нашето село да има къде да се черкуват, да отправят молитви към Бога и да се молят най-напред за своето спасение. На служба, за съжаление, идват 10 до 15 човека. Само на по-голем празник може да има 30 или 40 човека. Това е голям проблем. Младото поколение не съзнава, че най-напред трябва да е Бог. И затова умолявам всички жители на нашето село, дори и гости, когато чуят камбаната, да дойдат на църква, да постоят на самата литургия, на самото богослужение, да се помолят. Свещеник Никола Чупаков е роден в Ключ. Служи в местния храм от 7 години. Когато бях малък, стария отец, който беше предстоятел на църквата, отец Йордан, той ме караше да пея тук, нали, да чета, даваше ми книжки, молитвеници да чета. И тогава, още малък, имах желание да отида да завърши семинария, но случи се така, че баща ми почина, тръгнах по други пътища, които не са с вярата, но остана посятото семе вътре в сърцето ми и след като вече се бях задумил, имах две деца, един прекрасен юнски ден, седяхме тук в нашата механа и чухме да си разговарят едни хора, че нямало свещеници. На момента взех решение, все едно Господ ми прати просветление и казах, аз ще стана свещеник. От няколко години свещеникът се е захванал с обновяването на гробищната църква Света Екатерина. Разчита предимно на дарения. Беше разграбена, кабелите беха изкубени от стената, нямаше врати, нямаше прозорци, нищо нямаше, покрив даже нямаше. И поех аз инициативата с един мой събрат от нашето село, Йордан Латинов се казва, заедно с него вървим напред, така лек-полек, стъпка по стъпка, църквата се благослови до сегашния си вид. През 90-те години на миналия век в много български медии се появяват истории за извънземни, свързани с село Ключ. Сред най-активните разказвачи тогава е местният жител Кирил Якимов. Част от хората в селото говорят за това и сега. За тия извънземните, Любен Дилов, баща, нали, на той е нашия баща му, има един разказ, публикуван в Литературен фронт. Штурците е озаглавен и описва как е извикан в Централния комитет, пратен тука, нелегално пристига да посрещне извънземните и да докладва пръв на Централния комитет, че е имал среща с един, той е такъв хумористичен, нали, разказа. По БНТ има направени два документални филма. Еднело на село Ключ, това е мястото, много силна енергийна точка. Там е манастира, там е мястото, където преди години идваха и заснеха филма за Еднело на село Ключ. Тази тема вълнува ли така някои туристи, които да, питат ли ви? Точно, да, идват. Идват специално за тази тема. Специално за НЛ, стоят си, да, по 2-3 дни, наблюдават си, снимат си хората и така. Има хора, които се интересуват много от тази тема. Е, селото ни е много хубаво, ама напоследък е много изостана. Изостана, ама ще се оправи. Да носа с помощта на община Петрич и на природен парк Беласица и на ние всички жители, които сме в Подгорието, да направим така, че да привличаме колкото се може повече туристи. Регионът е много интересен като туристическа дестинация. Има какво да се види, какво да се посети. Мисля, че трябва да се наблегне на селския туризъм. Това е.